Ами... Къпен се. Аз се къпя. Не. Значи... Моята по принцип мерки изисква супер много грижи. И които аз не полагам особено. Не, трябва всеки път като се къпя да я срещвам на мокро, защото иначе не мога да я среша навънка, пък ако я среша, ще стане най-така. И това е общо взето. И трябва да изслагам някакви просъци, които аз не изслагам, защото ме мързи. Моята нищо специално писал. Къпя са. После кристали, ако ще изправям това. Маски се правя един път месеца и това е. Да. Пък аз маски се правя, ма тя ми чупи етап в главата, тъй че... Между другото, как ми чупи етап в главата и тук е много по-мъка. А те бяха две, цял. Да. О, това е много като. Да.